Здравейте, вие сте с Кино Акцент, рубриката, в която следим най-интересните премиери от света на руското кино. Днес в центъра на вниманието е Отряд 731, нов исторически сериал, вдъхновен от реални събития, който съчетава военна драма, разузнавателна интрига и тежка историческа тема. Проектът още от сега предизвиква сериозен интерес с мащаба си, силната си концепция и обещанието за напрегнат и въздействащ разказ. Какво стои зад тази продукция и защо тя вече се превръща в едно от най-любопитните нови заглавия, гледайте в следващите минути. Снимачният процес на сериала Отряд 731 официално стартира, а проектът вече се очертава като едно от най-амбициозните и дискусионни телевизионни заглавия, посветени на военната история. Историческата драма ще върне зрителите към драматичните събития от 1945 година в навечерието на настъплението на Червената армия в Манджурия и ще разкаже за секретна операция на разузнавателно-диверсионна група на СМЕРШ, която попада на ужасяващо откритие – тайна японска база за производство на бактериологично оръжие, известна като Отряд 731. Сериалът е базиран на реални исторически събития, което още от сега поражда засилен интерес както сред почитателите на военните драми, така и сред зрителите, които търсят силно, мащабно и съдържателно кино. По замисъл, проектът няма да се ограничи само до реконструкция на миналото. Историческата линия ще бъде преплетена и с съвременен сюжетен пласт, което обещава многопластов разказ, силно емоционално напрежение и допълнителна актуалност на темата. Зад реализацията стои 3X Media, а проектът се осъществява с подкрепата на Института за развитие на интернет, АНО ИРИ, и Националния център за историческа памет към президента на Руската федерация в рамките на програмата Без срок на давност. Самото институционално участие подсказва, че става дума за продукция с сериозен ресурс, стратегическо значение и ясно заявена мисия – да постави на фокус трагични страници от историята, които не бива да бъдат забравяни. По думите на Елена Малишева, ръководител на Националния център за историческа памет към президента на РФ, киното има изключителна роля в формирането на историческата памет и в запазването на истината за престъпленията срещу човечеството. Според нея, обръщането към историята, която стои в основата на Отряд 731, не е просто възстановка на факти, а свидетелство за позицията на държавата по отношение на предотвратяването на престъпления, свързани с разработването и използването на бактериологично оръжие. Тя подчертава и символиката на старта на проекта в навечерието на деня в памет на жертвите на геноцида над съветския народ. Особено впечатляваща е подготовката, която екипът е извършил преди началото на снимките. Създателите на сериала са проучили архивни документи, а в рамките на подготвителния процес е организирана и експедиция до Китай. Този подход подсказва стремеж към максимална достоверност и желание да бъде пресъздадена историческата среда с внимание към всеки детайл. Именно това е една от силните страни, които могат да превърнат Отряд 731 не просто в пореден военен сериал, а в събитие с амбиция за силен обществен отзвук. Снимките ще се проведат в Санкт-Петербург, Ленинградска област и Китай, което допълнително увеличава мащаба на продукцията и обещава автентична визуална среда. Международният снимачен размах, комбиниран с историческа реконструкция и сериозна драматургична основа, дава заявка за продукция с внушителен екранен облик и висока продукционна стойност. Режисьорът Арменак Назикян подчертава, че още на подготвителния етап е свършена огромна работа. По думите му, специално внимание е отделено на костюмите и визуалната автентичност на епохата, като за целта са проведени консултации с съответните специалисти, включително и с експерти от Китай. Назикян акцентира и върху силния актьорски състав, както и върху сплотения екип, с част от който вече е работил по-рано. Режисьорът признава, че снимачният период няма да бъде лек, но изразява увереност, че благодарение на подбраната творческа група, проектът има всички шансове да постигне висок резултат. Очакванията към сериала са напълно оправдани. Темата е тежка, исторически заредена и носи огромен драматичен потенциал. От една страна, сериалът обещава напрегнат сюжет за разузнаване, тайни операции и военна опасност, а от друга ще отвори разговор за историческа памет, морална отговорност и границите на човешката жестокост. Именно тази комбинация между зрелищен разказ и сериозна тема превръща продукцията в проект, който може да привлече едновременно масова аудитория и зрители с интерес към историческото кино.
В епоха, в която публиката все по-често търси истории, основани на реални събития, Отряд 731 влиза в медийното пространство с мощен потенциал. Силен исторически сюжет, международни снимачни локации, внимателно проучена документална основа и амбиция за емоционално въздействащ разказ. Това са елементите, които още от сега превръщат сериала в едно от най-любопитните заглавия, които предстои да следим. Спомняте ли си за сериал с подобен сюжет? Навярно сте гледали На хълмовете на Манджурия, който е почти сходен. И двата проекта ни връщат към манджурската операция през 1945 година и поставят в центъра съветски разузнавачи, изправени пред смъртоносна заплаха, свързана с японски оръжия за масово поразяване. Но ако На хълмовете на Манджурия с Сергей Жарков разказва за мисия по откриване и унищожаване на химически завод край Харбин, Отряд 731 стъпва върху още по-мрачна и исторически натоварена тема – тайната японска база, свързана с бактериологично оръжие. Така че, ако харесвате военни истории, разузнавателни операции и сюжети, вдъхновени от реални събития, Отряд 731 определено е заглавие, което заслужава внимание. Това беше днешният киноакцент. Очаквайте още интересни срещи с най-новото от света на руското кино.